основният опонент на РЗС е ГЕРБ. Ние казахме и потвърждаваме, защото те не смеят да си обявят кандидата, че кандидата им се казва Росен Плевнелиев, който е стартирал кариерата си като активист на комсомола, като комсомолски секретар. И понеже го е страх, че цялата истина за скритата му биография ще излезе на бял свят, затова искат в последния момент да го обявят. Разбира се, ние приемаме и като наши опоненти Кунева и Калфин и считаме, че те са едно цяло. Тъй като това са кандидатури на лявото пространство и Калфин и Кунева имат общ генезис. Генезиса е БКП. Оттам им е произхода и ние равно силно ще критикуваме и кандидата на ГЕРБ, и двамата кандидати на старата БКП, днес БСП, която се явява с един независим и с един полузависим, какъвто е Калфин.